По стара традиция на Коледа, Илиян винаги получаваше пуловери и терлици с еленчета. Тази година обаче той взе нещата в свои ръце и избра план от Mtel с много мегабайти. А с него взе и най-новия iPad без еленчета за 34,99 на месец с Mtel Surf. Купи и онлайн на mtel.bg. От Mtel.